Ма то това... Копеле, как върви зад мене! Той значи... Ок. Това, да. Как гадно му убива дом? Убивата? Да. Къде ме причакват? А, не. What the fuck? Но какво е CSGO? Една игра с пак подобна. Ай, шит! Върви зад мене долу така е. Да. Как значи... Да, ми сте... Ами... Ха-ха... Да...